Окапаха ми ръцете от тия дърва. Дали си цепил дървата се в тебе? Помагах на баба все пак. Няма нищо лошо в това. Знам. Ама се изгърбих. Нямам търпение да видя Павката. Ако дойде. От една седмица си от дома и няма да се обади да ни види. Нали трябва да види цялата фамилия, какво да прави? Абе, чу ли, че си е взел кола? Да, баба му го хвалеше. Так му най-накрая. Като по повикване. Ей, как си бе, Павка? Добре съм. Ти как си? Как да съм? Добре съм. Ай, влизи. Айде. Какво става, бе? Нищо, при тебе. Сядай. И кажи сега, как е в столицата? Страхотно е. Университетът е прекрасен, колегите са много готини. Няма от какво да се оплача. Благодаря ти, Марто, но не ми се пие. Че ти от кога отказваш биричка, бе? Избягвам да пия. Добре, искаш ли нещо друго за пиене? Не, благодаря. Сега ще ми кажеш, че живееш в столицата и не си ходил на дискотека. Не съм. Ако вас ви нямаше, и аз нямаше да отида. Не, ние просто не ходим на такива места. Да не би да си намерил нова компания? Да, много са готини. Трябва някой път, ако дойдете, да ви запозная. Много бихте се харесали. Браво, бе, браво. Добре, че си попаднал на печени хора. Всичко наред ли е, бе, Марто? Да, бе, всичко е точно. Чухме, че си взел кола и не си се похвалил. Че за какво иначе е баба ми? И кога ще ни повозиш? Ами, айде да е следващия път, че още утре трябва да се върна. Какво значи следващия път? Ами имам работа в столицата. Какво ще правиш там? Реших за лятото все пак да остана там. И вече живея там, приятелите ми са там, работата... Че ние какви сме тука? Нищо сега не съм казал, де. Какво се Не заяжда? се заяждам, просто отида от една година в София и вече големия гражданин. Стига сте се карали. Не бе, спокойно, няма нищо, просто малкият селянин ме дразни. Аз поне не зарязвам приятелите си. Точно това правиш в момента. Павка, стой, бе. Какво ти става, бе, човек? Защо си започнала без мен? Нали все се оплакваш, че те болят ръцете? Само оставям торбите и идвам. Да не е станало нещо, от така ти се цепат дърва. Нищо не е станало. Защо ме лъжеш, все едно не съм те отгледала? Хайде, ела навътре. И не е нормално да се държи така с нас. Че ние сме израснали заедно. Добре, де, защо се сърдиш на Павчо? Той цяла една година учи в столицата. Нормално е да си я намерил нови приятели. Ти също искаше да учиш висше образование, изкарваше шестици. И накрая какво? Полегна като женен мъж. Не дей да се сърдиш на приятелите. Ти си гледай твоята работа, па те да си се оправят.
Готов ли си? Общо взето. Видя какво забрави. Не, няма да я взимам. Бирай багажа. Не. Ти бирай багажа, не ми се обяснявай. Ще ми липсваш. И ти на мен ще ми липсваш много. Чао. Казва се довиждане. Довиждане. Не мога да повярвам. Пълен лицемер. Как ще ме оставиш? Ей, съжалявам за всичко. За кое? За това с павката и... Споко, няма нищо. И да ми пращаш картички, чули? Разбира се. Благодаря ти. Извинявай. Здрасти. Ти ли си новия? Извинявай за багажа, че не ти помогнах. Няма... Да, аз трябва да тръгвам.
Всички процеси, които ни заобикалят, могат да бъдат описани с формули и графики и съответно да бъдат пресъздадени в съвременните устройства. Това е целта на изкуственият интелект, с който се сблъскваме на всяка крачка. Всички процеси, които ни заобикалят, могат да бъдат автоматизирани и автоматизацията представлява процес на контрол на процесите. Разбира се, има и обратна връзка, която предполага въздействие. Днес ще се запознаем с теоретичните първопричините. Това беше всичко за днес. Въпроси? Свободни сте. Какво правиш, бе? Извинявай, не видях, че спиш. Това е средата на нощта, какво да правя друго? Ти бавиш ли се, бе? Ходи почукай по всяка врата да видиш колко хора си в общаците. Излез навън, подишай малко въздух. Абе ти... Микропроцесори, които задават устройството, управляват устройството.
Бабе, ма какво правиш тук? Айде, влез да си починеш. Аз ще доцепя дървата. И после да не се оплакваш, че пак ще те болят ръцете. Няма.